Исус. Исус. Така. Готови ли сме? Започнем. Аз става на Бога на всички. Искам да кажа добре си дошли отново в Божието присъствие. Защото както Божието Слово казва, там където са двама или трима, и аз съм между тях. Така че ние вярваме днес, че Божието присъствие между нас. Също така, вярваме, че ще чуем Слово, което ще ни накара да се замислим, Слово, което ще ни накара да се променим. Единствено само ако позволим то да работи. Защото ние можем да го чуем, обаче ако ние се проявим сърцата си и от тук влезе, от тук излезе, няма да има никакъв ефект. Затова, че днес и от няколко дни по-точно питам Господи за какво да говоря в църквата. Какво трябва да каже Господи? От какво има нужда църквата да чуе? И тази сутрин Бог ми поговори. Тази сутрин Бог ми показа една картинка, която беше състоянието на църквата, състоянието на хората, състоянието на вярващите в днешното време. Всички знаем, днес вчера по-точно беше 8 март, празник на жените. Но не само 8 март, не само този ден е повод, в който хората се събират. Вярвайте ми, докато си отворих телефона и виждам на едно място веселба, на трето място веселба, четвърто място веселба, Германия, Холандия, Белгия, България. Всеки един човек яде и пие един до сутринта, пълен красна, пълен безразборица и какво не още не. И това ме накара да се замисля, да си кажа, Господи, колко е тъжно. Колко е тъжно, когато това се случва не само от хора, които са в света. По-тъжно е, когато това се случва от хора, които са предали живота си на Исус. Божието Слово ни казва, че в последните дни беззаконието ще се руши. Вярвайте ми, в тези дни, в които живеем, беззаконието до такава степен се е умножило, че дори не може да си представя. Преди няколко дена бях в Германия и видях как, като чуем за Германия, знаем, това беше една от най-стройните държави, знаем за Хитлер, знаем за режима, който е имал толкова строга държава. В същото време тази строга държава позволява свободно хората да си ходят по улицата и да пушат трева. Хората позволяват вече свободно да си отглеждаш трева вкъщи. Но има магазини, които продават семена, за да може да се засееш вкъщи да си гледаш. Това не е от сега. Това го има много отдавна. Това го знаем, обаче, когато стане въпрос за нещо, което не си свикнал да го виждаш нормално по улиците, то ти хваща вниманието. Хваща ти вниманието и така да се замислиш, ако в една държава, където е било толкова строго закона, е стигнало това нещо да се позволи да бъде свободно, то тогава да си представим колко силно работи дявола в днешното време. Колко силно си е върган семената в такива места, които виждаме днешното време плодовете. Божието Слово ни кара да учим, че това, което сеем,
това ще жени. Нали така? Това, което сме посяли, един ден това ще жени. И ако очакваме да поженем от нашите плътски страсти, ако очакваме да женем духовни неща от нашите плътски желания, няма как да се получи. Затова искам да поговорим върху една тема, която е много, много важна, а именно гневът на Бога. Искам да си поговорим за Божия гняв. Ние хората се гневим понякога. Аз в повечето случаи съм от тези. Гневе се, защавам и занещявам. Но бързо минава. Има хора, които повече държат. Има хора, които се раздразняват от дадени неща. Много пъти нещо дошурва, те не иска да излезе, после съжаляваш. Ще си го казвам, ще си го помисля. Обаче тук днес искам да поговорим за един малко по-различен гняв, който не може да се сравни с нищо, което познава. За всичко това, което предстои да дойде. Защото ние знаем, че всяка една дума в Библията е истина. И Божието Слово да казва, че няма да премине небе и земя няма да премине, докато всяка една дума от Божието Слово не се изпълни. Амин? Искам да прочита в Откровение 16 глава. И ще започна да чета от начало. И чух от храма висок глас да казва на 7-те ангела: идете, издейте на земята 7-те чаши с Божия гняв. Отиде първият ангел и изля своята чаша на земята. И ето, болезнени и тежки рани се появиха по хората, които имаха белега на звяра, и се покланяха на изображението. Вторият ангел изля своята чаша в морето, и ето то се превърна в кръв, като кръвта на мъртви тела. И измряха всички живи същества в морето. Третият ангел изля чашата си в реките и в водните извори. И ето те се превърнаха в кръв. И тогава чух ангела на водите да казва: справедливо е, пресвяти Господи, който си, който беше, че така отсъди. Понеже те проляха кръв на вярващи и пророци, затова и ти им даде кръв да пият, те заслужават това. И чух друг да говори от жертвеника: да, Господи, Боже Вседържителю, истини и справедливи са Твоите присъди. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето. И ето даде му се да обгаря с огън хората. И силна жега обгори хората, а те похулиха името на Бога, който имаше власт на тези наказания. И не се покаяха, за да му въздадат слава. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра. Тогава мрак покри неговото царство. Хората хапеха езика си от болка и похулиха небесния Бог поради болките и раните си, но не се покаяха за делата си. Шестият ангел изля чашата си в голямата река Ефрат. И ето пресъхнаха водата й, за да се приготви пътят за царете, идващи от изток. И видях да излизат от устата на змея и на звяра, както и от устата на лъжепророка, 3 нечисти духа, подобни на жаби. Това са бесовски духове, които вършат знамения. Те отиват пред царете на целия свят, за да ги съберат за война. И в онзи велик ден на Бога се държите. Защото Господ казва: ето аз идвам като крадец. И блажен е, който бди и пази дрехите си,
за да не ходи гол и да гледат срамотно. Бесовските духове събраха царете на място, наречено по-еврейски Армагедон. И седмият ангел изля чашата си из въздуха. И ето от престола на небесния храм се раздаде висок глас. Свърши се. И се появиха светкавици и гръмотевични трясъци и започна силен трус. Такъв и силен трус, какъвто не е ставал, откакто има хора на земята. Великият град се раздели на 3 части, а градовете на всички народи бяха разрушени. Бог се спомни за Великия Вавилон, за да му се даде чашата за силното вино на гнева му. Всички острови изчезнаха и планините вече ги нямаше. Едра градушка, колкото талант, валеше от небето върху хората. А те похулиха Бога поради наказанието от градушката, защото това наказание беше твърде голямо. Амин. Ще кажем амин, защото това е Божието Слово и трябва да се съгласим. Не защото сме съгласни и не защото сме радостни да чуем това Слово. Но истината е, че рано или късно тези дни ще дойдат на земята. Божието Слово ни предупреждава, че ще дойде такава скръб, както никога не е имало на земята. И ако днес някой ви говори, че живота ви ще се оправи, ако днес някой ви говори, че ще дойдат добри дни, то тогава ви препоръчвам да си прочетете тази глава. Да знаете какво да очаквате. Защото Бог ни предупреждава, който слага умът си на високи места, който се превъзнася, ще падне. И сега е много важно да отбележим какво се случва в днешното време, какво чакаме. Някои хора казват, ти чакаш лошо и лошото ще дойде. Не е така. Миналата седмица говорихме за какво? С какво храним мислите си? И някои хора казват, аз си мисля, че ще ми бъде добре, аз си мисля, че съм спасен, аз мисля, че Бог ще ме прости, аз мисля. В същото време тези мисли се превръщат в твое желание на плътта ти. И по този начин ти позволяваш плътта ти да те води. А вместо това, Бог ти е казал какво ще очакваш. И какво да очакваш? Брати и сестри, Божието Слово е категорично в думите си, когато казва, че ще дойдат дни, които любовта на мнозина ще охлади. Майка ще застане срещу дъщеря си, снаха против свекърва, баща против син. И ако ти днеска не ги виждаме тези работи, тези дни, които се случват в семействата на вярващи хора, то тогава ние сме сляпи. Ние сме сляпи и не виждаме какво се случва около нас. Или по-точно не искаме да повярваме. Даже бих искал да кажа, че много хора от нас искат Исус да се забави. Искат Исус да се забави, защото не знаят какви ще ги забави, когато дойде. Това е един страх, който много хора. И си казват, ама той се забави, ама той няма да дойде тази година, няма да дойде другата година. Той докато дойде, ни вече ще сме заминали от този свят. И какво ще се случи след това? Какво ще се случи с нас, когато Исус дойде? В песента пееме Господи,
Йешуа чакате да дойде скоро? Кои и колко от нас са готови Исус да дойде? Аз бих казал, че аз още не съм готов. Ти ще кажа, бързаш. Аз бих казал, че аз още не съм готов, защото Исус казва, когато дойда, ще намеря ли един праведен? Един. Затова искам да си припомним историята, която се е случила през времето на Содом и Гомора. Битие, 18 глава, 20 стих. Днес ще има стихове от Откровение до Битие, обратно в Новия Завет, Стария Завет, така че искам да отворите умовете си, да отворите сърцата си и се моля Святия Дух да слезе върху вас и да ви даде дух на мъдрост и откровение и да разбереме, че нещата са много по-сериозни, отколкото си мислим, че са. Битие, 18 глава, 20 стих. И каза Господ, голямо е оплакването против жителите на Содом и Гомора. Тежък е грехът им. Тежък е грехът им и ще отида и ще разберат дали те постъпват точно така, каквото е оплакването против тях, което стига до мене или не. Ще проверя. Пътниците подехлиха оттам и отидаха в Содом. А Авраам още стоеше пред Господ. Тогава Авраам се приближи и каза: нима ще погубиш праведници заедно с нечестиви? Може би в този град има 50 праведници. Нима ще унищожиш това място и няма да го пощадиш заради 50 праведници в него? Не може това да стане. Ти да постъпиш така, че да погубиш праведници заедно с нечестивица. Така че праведникът да пострада еднакво с нечестивица. Не може ти така да постъпиш. Няма ли съдията на цялата земя да постъпи справедливо? И тогава Господ му отговори: ако намеря в Содом 50 праведници, заради тях ще пощадя цялото това място. И тогава Авраам продължава. И знаеме как той казва: Господи, ако има 40 праведници, ако има 30, ако има 20, и ако накрая стига до 10, и тогава Господ пак му казва: ако намеря 10 праведници, ще пощадя целия град. И тогава Бог се тръгва от него. След това Бог каза, че престана да говори с Авраам, Господ си отиде и Авраам си отиде от дома. Искам да се припомним малко тази картинка, която сме чували, знаем за Авраам. Той няма колко време деца. Той бил на 100 години, жена му е била също на възрастна и в човешките очи е било невъзможно вече те да видят дете. Но чрез Божията милост Бог видя неговата праведност и слизат трима ангели във формата на човека. И отиват при Авраам и му казват: Аврааме, грехът на Содом и Гомора е станал толкова тежък, че самия Бог слезе да провери дали това е истина. Искам да забележим, че когато Авраам започва да проси милост от Бога за този град, защото той знае, че в този град има праведни хора. В този град беше и неговия племенник Лот. В този град беше семейството му, той имаше приятели. И каза: Господи, може ли, възможно ли да погубиш праведните заедно с неправедните? И Бог му
истината е, че Бог не можа да намери и 10 праведни. И вярвам, че Бог, ако наистина беше открил в сърцата им, че имаше 10 поне праведни хора, той ще да спаси целия град. Но не се намери. Единствените, които Бог пощади, бяха Лот и неговото семейство, защото Лот беше праведен. И заради милостта, заради молитвата, която Авраам отправи. Бог каза на Авраам: ще пощадя Лот. Отиде в там, отиде в този град, влезе в дома на Лот. И когато видях тези беззакония, тези неща, какво се случваше в този град, той реши да ги пощади. Им каза: бягайте, бягайте и не се обръщайте назад. Няма да направи нищо с този град, докато вие не напуснете. Знаете ли какъв е бил грехът на Содом и Гомора? До такава степен беззаконието се умножило в този град. До такава степен развратът, прелюбодейството, блудството, мъже с мъже, жени с жени, че това се видя като мерзост пред Господ. Но освен тези неща, освен хомосексуализма, освен мъжкото сношение с мъже, това, което беше мерзост пред Бога, има и други неща, които са описани от Езекил 16 глава. Искам да ги прочета. Езекил 16 глава, 49 стих. Ето това е вината на твоята сестра Содом и на дъщерите й. И почва да изброява: високомерие, преяждане и нехайно безгрижие. Но тя и нейните дъщери не подкрепяха ръката на бедния и на нуждаещите се. Виждате ли какво всъщност е грях в очите на Бога? Освен прелюбодейството, освен блудството, освен всички тези неща, когато има високомерие. Това е било грехът на Содом. Високомерие, преяждане, нехайно безгрижие, безделничество. Хора, които са си мислили, че винаги ще бъде така. Ядени, пиени, живот, радост, пари. И си мисля, че всичко ще бъде вечно. И точно в този момент Бог решава да слезе и да провери. Тогава казва: време и ще унищожа този народ. Какво се случва по-нататък? Някой знае ли? Битие 19 глава. Още не бяха лекали да спят и ето градските жители, мъжете от Содом, млади и стари, всички жители на града обкръжиха къщата. И те викаха на Лот: къде са мъжете, които дойдоха при тебе да нощуват? Изведи ни ги, да се позабавляваме с тях. Виждате колко нагли са били хората, колко високомерни са били хората, колко слепи са били хората, че са опитали този грях, който са се случило между тях, да спят мъже с мъже. Те са видели тези трима мъже да отиват в дома на Лот и са опитали и са искали да спят и с тях. Представете ли си? Тези мъже, които са били ангели под формата и които един от тях е бил самия Бог. Искам да разберете, защо ви казвам тези неща, да разберете колко лоши сме ние хората. Колко не може да осъзнаем Божията милост, Божията благодат, Божията любов в наша жизнен.
ние вярваме и казваме, че Бог е любов. Че Бог не обича всичките. Да, така виждаме още веднъж, че Бог обича тези, които имат сърце за Него. Но мрази греха. Той ненавижда греха, брате и сестри. Не за друго. Знаете ли защо Бог мрази греха? Защото Бог знае, че греха ще навреди на нас. Ние сме Негови деца. Той ни обича, Той ни възлюби за цялата си същност. Че даде най-скъпото си за нас. Той даде Сина си за нас. И ако Той не обича греха, ако Той всъщност не мрази греха, Той тогава си противоречи. Когато казваме, че Бог обича грешниците, да, Бог обича грешника, но Той трябва да мрази греха в нас. Защото Той знае, че грехът е този, който ще ни отдалечи от Бога. Грехът е този, който ни кара да се чувстваме слаби. Грехът е този, който ни кара да се отдалечаваме от Бога. И да не виждаме, и да не оценяваме благодата в живота. Също по този начин са били заслепени хората по това време. До толкова са били заслепени, че не са познавали Божието присъствие между тях. Не са разпознавали кога Бог е слизал между тях. Дори много от нас не разпознават кога Исус е в църквата. Кога Святия Дух е в църквата, защо? Ние не можем да го познаем. Защото мислите ни са пълни с всякакви неща. И дори Исус да е тук, дори Исус да мине покрай теб, ти няма да го видиш. Ти няма да го усетиш. Няма да го разпознаеш. Продължаваме нататък в Битие 19 глава, от 24 стих. Така. Тогава Господ излява върху Содом и Гомора от небето, като дъжд и огън и жупен. От небето почнаха да падат огън и жупен. Преди малко четохме в Откровение, че в последните дни ще завали градушка, колкото един талант. Знаете ли колко тежи един талант? Плюс-минус 60 кг. Един талант в Новия Завет се е равнявало на между 58 и 60 кг. Представете ли си? Градушка, колкото един талант ще завали в последните. Виждаме, че по времето на Содом и Гомора е заваляло от небето огън и жупел. И унищожи тези два града, цялата долина, всички жители на тези градове и цялата растителност по тази земя. 26 стих казва: а жената на Лот погледна назад и се превърна в солен стълб. Така. Искам да ви покажа тази картинка, когато самия Бог слиза и излива гнева си върху този град. Излива гнева си върху тези два града и казва: нито растителност остана, нито едно живо същество, нито животни, нищо. Пепел. Пепел. И в последните дни, брати и сестри, Бог ни казва, че няма да има такава скръб, ще има такава скръб, която никога не е била по земята. Представете си, по това време са правени жертвоприношения на малки бебета, беззакония, прелюбодейства, блудства и какви ли още не неща, които сега говорим да даде. И видяхме как Бог унищожи тези два града.
с огън и жупел, които падаха от небето. Представете ли си какво е било за тези хора там? Каква болка е било за тях? Какво мъчение е било за тях да виждат как огън вали от небето под формата на дъжд? Всичко се превърнало в пепел. И всички се изгоряли. Той един. И в последните дни Божието Слово ни каза, че нито една болка, тази болка, която ще дойде, това наказание, което ще дойде, няма да се сравни с нито една болка на земята. Представете ли си? Мислим си, че всичко това, което се говори в Библията, може да слушаме, може да приемаме това, което ни харесва. А тези неща, които са описани, защо не се говорят? Защо не искаме да ги приемем? Защото когато тези неща се говорят, никой няма да иска да идва на църква. Никой няма да иска да слуша, когато някой му каже, че ще дойде наказание върху него, ако продължава по това. Още едно доказателство, което е описано в Библията, когато казва, че в последните дни ще настане глад, но не за хляб и храна, не за храна, която е за тялото, а глад за Божието Слово. Ще има хора, които са гладни за Божието Слово, но няма да има това Слово, истинското Слово. Няма да го има това Слово, което ще те направи свободен. Няма да го има това Слово, което ще те накара да те изобличи, да те наставлява в правилата, да те върне в присъствието на Бога. Напротив, ще има Слово, което да те кара да си мислиш, че си милионер. Слово, което да ти казва, че ще ти бъде добре. Ще ти бъде добре, знаеш ли кога? Ще ни бъде добре, когато вече сме в славата на Бога. Тогава ще ни бъде добре. Когато влезе в Божието царство, тогава ще ни бъде добре. А какво ще се случи тук на земята? Защо не се говори тези неща? Защо не може да го осъзнаем, че живеем в последните дни? Исус Христос на толкова много места казва: искам да направим едно сравнение. Не напразно говорих в Битие тази история, прочетахме от Откровение. Да разберем каква е разликата. И за сега, за целта искам да отворим в Матей 11 глава, 23 стих. Матей 11 глава, 23 стих. И ти, Капернауме, който си се възвеличил до небето, до ада ще се провалиш. Защото ако в Содом бяха извършени чудесата, които станаха в тебе, той би съществувал до днес. Казвам ви, наказанието на земята, на Содом, ще бъде по-леко в съден ден, отколкото това. За всички тези, които си мислят, че са праведни, за всички тези, които си мислят, че са най-големите, че са най-добрите, че са най-силните, казва Бог, по небето си се възвеличил. Тези, които се възвеличават, тези, които се превъзнасят, тези, които се гордеят, Бог го казва, не аз, до ада ще слязат. И тъжното е, брати и сестри, че точно това се случва в много църкви, в много вярващи хора, които са предали живота си на Исус. И каза, ако беше познал чудесата, които съм извършил в тебе, колко чудеса Бог е извършил в живота ти? Колко чудеса Бог, колко пъти Бог е показал милост в живота ти? Колко пъти Бог те е изкарал от батака, от ямата, за да ни даде нов живот? И ние не можем да разпознаем тези неща.
Колко пъти Бог е снабдил нуждата? Братачо, как си? Добре си. Слава на Бога. Брати и сестри, ще дойдат дни, в които ще бъде късно. Ще дойдат дни, в които ще пожелават смъртта, казва Божието Слово. Ще има хора, които ще пожелават смъртта, но тя няма да дойде. Толкова тежки дни ще дойдат на земята. Толкова язви, толкова голям гняв ще се изсипе в небето на земята, че ние хората не можем да си го представим. И ние си мислим, че всичко е розово и че Бог е любов и че Бог да обича. Добре е, брат и сестри. Бог да обича. Ама айде да направим и нещо по въпроса. Да може повече хора да се спасят. Да може повече хора да разберат за този Исус. Да разберат къде е спасението, да разберат къде е изхода от всички тези пъти, които предстоят да дадат. Защото където и да се обърнеш, виждаш разклад. Излизаш в Кен, излизаш в Брюксел, излизаш по улиците, където да отидеш, виждаш мръсотия, виждаш разклад. И ти, ако не виждаш с духовните си очи, ти няма как да разбереш в какви времена живееш. Няма как да разберем, ако ние не погледнем с очите на сърцата, с духовните очи на сърцата. Бог ни приканва, брати и сестри, към покаяние. Към покаяние. И да се върнем при Него. Да се върнем при Него, докато все още имаме време. Бог ти казва днес: търси небесното царство и Божията правда и всичко останало ще ти се прибави. Какво искаш да жениш в живота? Какво искаш да поженеш? Внимай какво сееш. Тогава внимай какво сееш. Всички имаме желания, всички имаме страсти, всички имаме неща, които плътта иска. Знаете ли колко пъти ми се е искало и на мен? Обаче има едно нещо, което ме спира. Страхът от Бога. Страхът от Бога, от това, примерно ви казвам, отдавам се на изкушението, сядам да пия, главата ми се замаява, ставам тук човек. И на другия ден, знаете ли какво се случва с теб? Ти се чувстваш като пърца. Защо? Защото ти си изпълнил Святия Дух. Защо? Защото ти си наскърбил Бога. Идва ти спомени, всичко това се припомня, какво си говорил предната вечер, какво си правил, какво си казал, какво си направил, какво си изговорил. И всичко това има върху теб. Грехът, изобличението на греха, осъждението пада върху теб. И после какво се случва? 5 дена, 10 дена, една седмица, мъчиш се, не искаш да чуваш за Бог, дори не искаш да идваш на църква. После някой се моли за теб. После Бог излива от благодата си върху теб и ти пак става. Става на Бог. Минава се известно време и пак падаш долу, осъждението идва върху тебе, после пак се пак след това, пак падаш, пак се. Докато дишаме, докато може, докато имаме време, Бог показва. Но никой от нас не знае колко време ще има. Докато ти си здрав, прав, корав, жив, може да седнеш на колени да се покаеш. Обаче утре излизаш на пътя и нещо се случва с теб. Ще имаш ли време да се покаеш? Ще имаш ли време да си вземеш прошка? Ще имаш ли време да простиш, за да ти бъде простен? Матей 6:21. Там, където
там ще бъде сърцето ти. Къде е твоето съкровище? В колите? Там е твоето сърце. В парите? Там е твоето сърце. В яденето, в пиенето? В имотите? В къщите? Там ли бе сърцето? Значи там е твоето съкровище. Ако ти поставиш нещо на първо място преди Бог, вярвайте ми, рано или късно ще го изгубиш. Рано или късно ще падне, ще го изгубиш. Затова, че Бог ти дава времето, Бог ти дава насоката, да търси първо небесното царство, Божията правда и всичко останало ще виждаме как се случва от само себе си. Знаете ли колко пъти е имало така, когато се притеснявам, как ще го направя това, какво ще кажа сега, как ще се случи? И тъпно отивам вече, обаче аз мисля сега. Отивам и докато стигна, Бог така е направил нещата, че да го направя преди мен. Брати и сестри, трябва да разберем едно нещо. Че Бог ни е дал свободна воля. Колкото и да не обича Бог, колкото и да иска целият свят да бъде спасен, малцина ще влязат в Божието царство. И още веднъж казва в Евангелието от Матей: две жени ще менят на нивата, едната ще бъде взета, едната ще бъде оставена. Какво говори това? Знаем притчата за пете разумни и пете неразумни. Това означава, че половината ще бъдат оставени, половината ще бъдат крадени. Кои ще бъдат крадени? Кои ще бъдат тези, които ще влязат в славата на Бога? Тези, които са приели Неговата праведност върху себе си. Тези, които са страх и трепет изработват своята спасение. Тези, които не се преминават с греха в живота си. Тези, които дори да има пороци, дори да има изпитания, дори да има неща, които ти се бориш в живота ти, дори да има неща, които ти не можеш да спреш, ти се бориш, ти изповядваш пред Бог твоята слабост. Ти му кажеш, че Господи, това е против извън моите възможности. Ти предаваш живота си на Бог и оставаш Той да те промени. А не тези, които се съгласяват и се преминават. Когато ти се бориш с греха в живота ти, когато той не ти достига сили за това, Бог вижда твоето сърце. И Бог ти дава време. Бог ти дава време и постепенно Той те очиства. Той те премахва. Той премахва това нещо от тебе. Когато дойде момента, ние да видим истината в Божието Слово, тази истина ще ни направи свободно. Има нещо, което... Така. Матей, 3 глава, 7 стих казва. Спомняме си, когато Йоан Кръстител проповядваше Бог кръщение, идваха всякакви хора при него. Садокеи, юдеи, книжници, вярващи, римляни. И когато Йоан видя, че мнозина фарисеи и садокеи, че идват при него да бъдат кръстени, им каза: змийски изчадия, кой ви подсети да бягате от идващия Божий? Още по времето на Йоан Кръстител се говорило за Божия вяра. Че ще дойде гневът на Бога върху тези, които не са се покаяли. И хората са знаели чрез покаяние, чрез водното кръщение. И хората са могли да получат покаяние.
да се покаят. И те си помислили, че водното кръщение ще избягат по този начин гнева на Бога. Водата няма да ти прости. Водата няма да те спаси от гнева на Бога. Твоето сърце, което е от покаяние, което е от сърцето ти, това, което никой човек не може да види, това, което е вътре в теб, ще докара твоето спасение. Страхът от Бога е началото на мъдростта. Ако ти днес нямаш страх от Бога, какво ще се случи на другия ден? Ако ти направиш това и това и това, значи трябва да поработиш. Трябва да поработиш върху себе си. Трябва да прекараш повече време в четене на Божието Слово. Трябва да прекараш повече време в молитва, за да може тази връзка да се възстанови. За да може да излезеш, защото Бог ни казва, че настина се влиза в Божието царство. И само тези, които се потрудят, те ще влязат. Римляни, 1 глава, 24 стих. Римляни 1, 24. Слушайте внимателно. Затова и Бог ги предаде на нечистота според желанието на сърцата им. Бог ги предаде на нечистота според желанията на сърцата. Къде е твоето съкровище? Там ще бъде сърцето ти. За да се безчестят телата им сами в себе си. Те замениха истината за Бога с лъжа и се поклониха и слушаха на творението повече отколкото на Твореца. Който е благословен за вечни времена. Амин. Ето защо Бог ги предаде на срамни страсти. Жените им замениха естественото сношение с противоестественото. Също и мъжете, като оставиха естественото сношение с женски пол, разпалиха се в поход един към друг, вършиха безсрамие мъже на мъже и получаваха в тялото си възмездие, каквото подобаваше на тяхната заблуда. И понеже не се постараха да приемат Бога с разума си, Бог остави на извратения и ум да вършат неща, които не бива да вършат. Затова са изпълнени с всякаква неправда, блудство, лукавство, алчност, злоба, пълни със завист, убийства, разпри, измама, злонравие. Те клюкарстват, клеветят, ненавиждат Бога, ругаят, горделиви са и се самовъзхваляват. Изобретателни са в злобата си и не слушат родителите си. Не поклонете на родителите си, казва Бог. Те са безразсъдни, вероломни, жестоки, безсърдечни, безмилостни. И макар да знаят, че според Божията справедливост, които вършат такива дела, заслужават смърт, те не само ги вършат, но и са благосклонни към онези, които ги вършат. Амин. Виждате ли за какво става въпрос? Колко много неща изброява апостол Павел в Новия Завет за тези хора, които са били. Тези хора, които все още продължават да имат такива неща в тях. Какво ще се случи? Няма как да влязат в Божието царство. И не само това, вижте. Те знаят, че ако вършат такива неща, заслужават смърт и въпреки това ги вършат. Това сме ние хората. Така ли?
Ние всички сме такива, казвам. Не искам да определям хора отделно по отделно. Цялото човечество е такова. Защото ние знаем грехът, който вършим. Знаем, че до какво ни води, но ние хората пак избираме да се водим по нея. И не само това, но и са благосклонни към онези, които го вършат. Какво означава това? Когато виждаме брати и сестри да вървят в грешен път и когато ние се затваряме очите. Когато ние се примълчаваме, ние ставаме съучастници с тях. А заплатата на греха е смърт. Искам да си направим една равносметка. Как стоим пред Бога? Как стоим пред Бога не само когато сме в църквата, а и ден преди това. 2 дена преди това. 1 седмица преди това. 1 час след това. Брати и сестри, Бог ви обича. Бог ви обича. Вярвате ли го? Амин? Бог ви обича и не иска нито един от вас да погине. И аз не искам да погина. Аз не искам семейството ми да погине. Не искам близките ми да погине. Но не от мен зависи тяхното спасение. Не от мен зависи вашето спасение. Всеки един от нас отговаря за живота си. Всеки един от нас трябва да бъде готов за това, което очаква да дойде. И ако днес някой ти говори, че ще дойде Едемската градина отново, ще дойде на земята и всичко ще бъде красиво, бягай от такива хора. Бягай от такива хора, които ти казват, че всичко ще се оправи. Няма как да се оправи нещата, ще става по-лошо. И ние трябва да придобием този страх. Да бдиме, да се молим и да очакваме. Както пеем, всеки път пеем, Ишуа, чакаме те. Чакаме те да дойде скоро. И когато най-малко очакваме, като градец казва, ще дойде. Дойде ни намери с светилниците, запалени в очакване на Божието Слово, в очакване на Бог да ни вземе и да влезе в Неговата слава. Вярвам, че това ви разтърси и се надявам това да остане в сърцата ви, да разпознаете какво се случва в света около вас. Да не си мислите, че всичко е цветя и рози. Виждаме още веднъж какво се случва в света. Тези LGBTQ, четвърти пол, пети пол, колко пола станаха, не знам колко вече. Джендъри, в училищата се проповядват, се говорят такива неща. На децата от малки ги учат, че е нормално мъж да харесва мъж, нормално е жена да харесва жена. Виждате ли до каква степен в днешно време дявола е превзел територия? И ние ако стоим и чакаме, един ден нашите деца ще са в опасност. В Божието Слово ни казва, не плачете за вас, плачете за децата си. Защото на тях ще бъде още по-трудно. Ако ние си мислим, че на нас не е трудно сега, живеем в благодатно време. Имаме храна, имаме вода, може свободно да отиваме на магазина, да си купуваме, да си едем каквото си искаме, да ходим на работа, каквато си работа си искаме, да говорим каквото си искаме, имаме свобода на Словото, никой не може да забрани да говориш нищо. И в момента казваме, че не е трудно. А какво ще стане след 5 години, след 10 години, 15, 20 години, след 50 години какво ще стане? Когато Божието Слово ни казва, че когато дойде пенека на звяра, няма да можеш да купуваш, да продаваш, когато дойде антихриста, когато хора ще бъдат обезглавявани заради вярата си, всичко това, къде останаха тези неща? Защо се говори само Бог и любов?
Защо не се казват тези неща, да могат да се подготвят хората? А от тази любов нищо друго не остана. И в какво ще да превърне тая любов? Сами себе си да храним. А другите хора? Когато Йоан Кръстител проповядваше покаятелно кръщение, когато Исус отиваше и им говореше, покайте се, какво им каза той? Елате при мене, аз ви обичам всички ти. Елате при мене, обичам ви. Аз ще ви простя всичко. Това не им казваше Исус Христос. Или им казваше, покайте се, защото небесното царство наближи. Какви бяха думите на Исус? Исаия 55 глава, 6 стих. Исаия 55 глава, 6 стих. Търсете Господа сега, докато можете да го намерите. Търсете Господа, докато все още е близо. И нека грешникът изостави пътя си и злодея помислите си. И ще се обърне към Господа, към нашия Бог, и Той ще се смили над него, защото е много милостив. Амин. Бог ти казва тази сутрин. Отвърнете се от лошите си пътища. Покайте се, се върнете при него. За да може, докато все още имаме време, докато Бог е близо, да го търсим, докато може да го намерим. Амин. Нека Бог да го благослови. Нека това слово да се запечата в сърцата ви, да ме накара да се замислите, да ме накара да се събудите. Не съм тук да изобличавам, не съм тук да ви наставлявам, тук съм да ви говоря тези неща, за да мога да се събудим, всички заедно да се събудим. Виждаме какво се случва с църквата? Колко църкви погиват, колко църкви остават без хора, хората излизат от църквите. Защо? Точно заради такива неща. Защото той им се говори, че ще им бъде добре и греха в живота им те стават още после. Защото не знаят как да се предпазят, не знаят как да растат, не знаят какво да направят, каква е Божията воля. Затова, че от нас зависи да си спомним какво каза Бог на Авраам. Ако има 10 праведни, ще спаси целия град. Вярвате ли? Да. В думите на Бог? Да. Че ако ние 10 човека, ако имаме непрестанна молитва, ако дадем сърцата си на Бог, чрез нас Бог може да покаже милост на целия град. Аз вярвам в това. Но нека да прегледаме сърцата си. Дали сме готови да направим тази стъпка? Дали нашето съкровище е на небето и в Божията царство, и в Божията правда, или е някъде другаде? Сам се отговори на този въпрос. Нека Бог да го благослови. Нека се изправим.